Зачастяват случаите на шофиране след употреба на алкохол в Русенско. В сравнение с първите 5 месеца на миналата година, за същия период на 2016, случаите са с 30 повече. Неправоспособните водачи пък са се увеличили два пъти. Тенденцията в сравнение с предходната година, през 2016 година, имаме много така рязко увеличаване на участниците, които управляват превозни средства след употреба на алкохол. Само ще дам пример, че за миналата година, от началото на годината за този период, до края на месец май, имаме 90 човека установени с да управляват след употреба на алкохол. За тази година, за същия период, вече цифрата е почти 120 човека. Също тревожна статистика, неправоспособните. Друга тема, в която попадат не само децата, а също така и възрастни, които управляват без да притежават съответното свидетелство за управление, статистиката е много тревожна. За 2015 година имаме установени 124 човека, за тази година до момента са 254, двойно повече. През тази година вече е имало няколко случая на шофиране след употреба на наркотици. В момента е проведено наново, са получени нови тестове за наркотици. Провежда се обучение и предполагаме, че от следващия месец ще бъдат извършвани така вече в случаите, в които има съмнения, ще могат да се извършват и такива тестове, полеви тестове, с които да се извършват проверка на водачите, за които има съмнение, че са употребили наркотици. По отношение на ограничаването на скоростта по главния път, който минава през село Червена вода, е бил направен оглед на място и набелязани конкретни мерки. От гледна точка, където има нужда да се опресни сигнализацията, която е налична в населеното място, да се поставят необходимите пътни знаци или да се възстановят там, където има изкуствени неравности. Заради ограничен кадрови ресурс на пътна полиция, за сега не може да се осигури постоянно полицейско присъствие на критични места. Но е необходимо технологично време за това, се прави необходимото да се увеличи кадрово състава, който работи по линия на пътния контрол. Тъй като освен пътен контрол има и обслужване на пътно-транспортни произшествия, които се явяват така пречка за осъществяване на един наистина ефективен пътен контрол. Само за първите 4 месеца на годината на територията на областната дирекция на полицията са станали 517 пътно-транспортни произшествия с 10 убити и 125 ранени.